Мария Габриел е кандидатурата на България за нов еврокомисар. Номинацията й бе гласувана на първото редовно заседание на новото правителство. Премиерът Бойко Борисов вече е информирал председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер за решението на правителството да издигне кандидатурата на Мария Габриел за член на Европейската комисия от България. Госпожа Габриел е европейски депутат от 2009 година. Преди това е била преподавател в Академията за политически науки в Бордо. Владее перфектно два езика. Госпожа Габриел е била председател в член в Европейския парламент на някои от най-важните комисии, в които изключително много е помагала и на България. Ще спомена Комисията по вътрешен ред, правосъдие и сигурност, Комисията по външна политика. Много важно нещо е, че през цялото време, когато тя е в Европейския парламент, всяка седмица е в България. Всъщност това е европейския депутат, който има, може би, най-много разкрити офиси в България. Това са 6. Процедурата, така че ние сме убедени, че излъчваме най-силната кандидатура за български еврокомисар. Накратко, процедурата от тук нататък е следната. Във вторник тя ще има среща с така нареченото първо интервю с президента на Европейската комисия господин Юнкер. След този разговор ще бъде така определени ресора, след което с писмо на господин Юнкер тя ще бъде предложена за процедурата в Европейския парламент, където ще се проведе изслушване и оттам нататък надяваме се наистина и пожелаваме успешен мандат, в който сме убедени. Най-напред искам да изразя своята благодарност за номинацията от българското правителство и българският министър-председател Бойко Борисов. За мен тази номинация е израз на доверие и междувременно отговорност. Доверие най-напред в натрупаният от мен досега опит чрез външно-политическият ни такъв и парламентарната дейност и отговорност. Отговорност да приложа този опит в полза на България. Отговорност България силно да отстоява своя интерес в рамките на общо европейския. Така че всички заедно да продължим да допринасяме за този единен и толкова важен за нас Европейски съюз. За мен е изключително важно да споделя с вас, че водещо в работата ми ще бъде ключовата дума обединение. Преди 131 години детите ни са написали на фронтона на Народното събрание «Съединението прави силата». За мен днес тази фраза придобива значението на обединението гради бъдещето. Точно това ще отстоявам. България в последните години показа авторитет вследствие на натрупания опит и действия в Европейския съюз чрез правителството и премиера Борисов. Това сега за нас е още едно предизвикателство. България да продължи да бъде обединител за каузи.